какво става, приятели? Аз съм Wine997BG и днес искам да ви съобщя едно важно нещо. Да кажете дали искате да се преместите в нов канал, защото как да ви го кажа, тук не ми върви нещо, имам само 4 абонати, имам 66 показания на канала, значи явно на хората не им харесва това, което правя и значи трябва да качвам или нещо много, или нещо да си променя в канала, или сещате се. И за това ще ви помоля да напишете долу в коментарите дали искате да се преместите в нов канал или какво да се промени в моя канал, какво да променя в моя канал. Затова харесайте клипчето, натиснете на абонирайте се за мен и до скоро!